रहीमना अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अला स्वलाह हय्या अला स्वलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताला के फजल से तकरीबन 7 साल के बाद मुझे जमात अहमदिया
Слава на Аллах Таала. Почти след 7 години аз директно съм идвал в Джамате Ахмедия Япония. Слава на Аллах Таала. Аллах ми е дал тази възможност. Като другите джамати в света, Джамате Ахмедия Япония също напредва. И Джамате Ахмедия Япония също е от тези джамати, които напредват обичта и жертва от своето богатство в името на Аллах, даване на своето богатство, но членовете на джамата винаги трябва да припомнят, че никога в техното сърце да не идва това, че ние напредваме и нашия брой е също увеличено и нашите жертви от нашия богатство е също увеличено. Ние ново място сме купили, нова земя сме купили, където от нашите нужди до няколко години ще бъде това място готово. Ние за това сме купили ново място, че освен нас, освен молитвите, освен намаз и другите програми и може да праваме това ново, който център вие сте купили. Аз по-напред ще обяснявам информация, но искам първо това да казвам, че това ново място, което е достатъчно за вашите молитви и другите програми, за религиозни програми, според тях и събрание, което ще правите, това за няколко години ще бъде достатъчно. И за офисите също ще имате място, и за гостната също, и за мисионерска къща също има улеснение. Джамате Ахмедия много голяма жертва е дала да купи това място, и но винаги да помните, че истинското задължение тогава може да има, когато ние да изпълняваме тези неща, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам ни е училе, че ние да вършиме тези неща. Ние, когато сме правили бета на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, тогава ние това трябва да разбереме и трябва да действаме и трябва да вършиме тези неща, които са задължителни за един праведен човек. За малко време някои жертви и някои дела, въпреки са, че водят към добрите дела, някои и заради Аллах Таала те са вършени добрите дела, тогава наистина ще бъдат да получат милостта на Аллах Таала и блага на Аллах Таала, но ние, които на себе си наричаме, че ние сме джамата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, ние сме правили бейт на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, нашите цели тогава може да избъднат, когато ние с цялата постоянността, с всичките нашите дела, заради удоволствието, радостта на Аллах Таала да вършиме нашите всички дела. Когато ние да гледаме, че целта на създаването на Джамате Ахмедия какво е, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия, е казале, че каквито свършености има в хората, и ан'амта алейхим сират аллазина ан'амта алейхим, Аллах Таала е казале, че да получите тези неща, целта е на всеки човек, че да получи тези неща, и нашия джамат трябва да обърне цялото си внимание, защото Аллах Таала е искале, че да създаде този джамат, който джамат да бъде
такъв джамат, който Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям е подготвил, за да последното време, края на света на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и величието на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям и добрината на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям да бъде свидетел тази джамат. Това е много голяма отговорността за нашия джамат, който Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е дали отговорността, че ние трябва да получим тези цели, които Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям джамат е получил, или опитвали са да получат тези цели, и те постоянно на своя душа са жертвали, своя богатство са жертвали, своето време са жертвали, и според Аллах Таала заради удоволствието на Аллах Таала те постоянно са вършили тези задължения и пред Аллах Таала са били страхували и са представили на своите жертви пред Аллах Таала, но не са били горделиви и са молили, че Аллах Таала да приеме техните жертви, и са напредвали своите дела и добри дела, че своите вечери също са поживили чрез молитвите, и дените на своите дни, въпреки че са работили и са били като търговци или каквато работа са вършили, те не са забравили задължение към Аллах Таала и са правили постоянно ибадат, молитви. Тези цели от нас всеки един трябва да постигне. И Аллах Таала е казал, че ако вие ще получите тази цел, тогава вие ще получите целта на създаването на човека, защото човек Аллах Таала за това е създале, че те да покланят на Аллах Таала. Ние кога построиме джамиите или когато ние събираме за колективна молитва, ние когато купуваме някаква земя или място, тогава целта на нашия това трябва да бъде, че ние с цялата постоянността на своя да разбереме целта за създаването на човека, че Аллах Таала защо е създале човек. Тази цел ние трябва да получиме. В света каквито цели има или задължения има някои ограничения. След някои ограничения човек радва, че аз съм постигнал на моето цели, аз съм получил моя успех, но да бъдеш човек на Аллах и да грижиш за молитвите, за права на Аллах Таала, това е, че чрез това се отварят нови врати пред човека и след смъртта също в този свят, който човек е вършил добри дела и ще получи възнаграждение на отвъдния свят, и в това, който Аллах Таала без крайни милости и блага Аллах Таала ще дари, и те напредват в отвъдния живот и толкова възнаграждение получава от Аллах Таала, който човек въобще няма никаква представа. Сахаба, последователите на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, пред тях били са тези неща, и така те са напреднали в добрите дела, и Аллах Таала е кръстил на тях рази Аллаху Таала анху. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че аз на моя джамат искам, че точно така да напредват, както на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям съратници са напреднали, и да разберат целта на създаването на човека, и след това напредват, и те да получават радостта на Аллах Таала и близостта на Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че моето джамат хора да бъдат такива, че те да бъдат свидетели, да показват величието на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям,
и величието и истинността на Коран Карим, който е последна книга на Аллах Таала. И това чрез нашето свидетелство ще бъде доказано. Нема Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва алейхи васалам, който е последния пророк на Хазрат Мухаммад саллаллаху и най-любим пророк на Аллах Таала и Хатаман Набиджин, дали той нуждае от нашите някакви свидетелства? Не. Изобщо не. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам иска това да ни казва, че нашите дела да бъде една голяма промяна чрез учението на Коран Карим и чрез изпълнението на тези закони, да личи величието на Корана и величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам, че така да личи това от нашите дела, че хора да казват, света да казва, че техните животи, това голяма промяна е чрез прекрасното учение на Корана и изпълнението на заповедите на Корана и те са изследвали живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи васалам. Те са и тези молитви, тези ибадати, които правят, те постигат на високите нива и те постигат на тези нива, които и тези права за човечеството, грижите за човечеството, чрез своето дела може човек да показва и хора да казват, че те са такива хора. Света да казва, че ахмедиците са такива хора, които който информация съм включила, това е, че един нашия приятел, адвокат, японски човек, където са купили ново място, името е Джамия Бетул Ахад, Масджид Бетул Ахад са кръстили, за който различни време има пречки или проблеми, той е без да мисли помогнале. Затова той е японец, че джамаат грижи за човечеството в различни бедствия, когато е било в Япония, земетресение, наводнение. Този човек е пресенил на джамаат дела и този човек е казале, че на джамаата в джамаат има много добри отношения към Япония и аз ще грижа за джамаат Ахмедия и ще помогна. И той с цялото внимание той е помогнал на джамаат. Не е, че нещо той е бил горделив, където той гледа, че някой има с някакъв проблем, но този човек без да мисли нещо, той е показал своите добри чувства и на малко, който джамаат е грижила, малко нещо е правила за Япония, той е оценявале и това е грижата на човечеството. Ние трябва да вършиме винаги. Може някой да помогне на нас или да не помогне, или да оценява, или да не оценява. Ние постоянно ще вършиме и това е задължение към човечеството, обичта към човечеството и когато ние ще показваме и трябва да показваме, че учението на Корана и на учението на пророк Мухаммад саллаллаху алейхи васалам и неговия живот е такъв и на нас ни е задължение, че ние трябва да служиме на човечеството и още представа, който има на джамата, това ще увеличи и още повече хора, като адвокат на японец, адвокат ще идват пред нас, които ще оценяват на грижата на джамаат към човечеството, служенето на човечеството и те ще разберат прекрасното учение на ислама и на Корана и те ще разберат повече за ислама и исламското величие ще бъде в техните сърца и още пред нас ще бъдат отворени врати. Това джамия Бетул Ахад, Масджид Ахад, както съм казал, малко има някакви законни пречки и те, когато ще избъднат, тогава тук ще има като джамия построена.
като сграда ще бъде джемия и когато ще бъде построена джемия, тогава още повече ще има представа на джамат Ахмадия в Япония. И както Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам желаеле, и също той е казале, че хората обръщат внимание към джамата, защото те има добър характер и заради добър характер те обръщат внимание към ислама. Затова за тях представа на джамат Ахмадия, представа на ислама, ние трябва да опитваме да представяме пред тях учението на ислама. И има и японски език една книга, също преведена за представа на джамат Ахмадия и представа на ислама. Тази книга още оглеждат. Тези всички неща, вие, които живеете в Япония, може да са ахмадици от Пакистан, може стари ахмадици. Вие, пакистанците, ахмадици, трябва да гледате към вашите дела, към вашите характер, че повече от преди хора ще гледат на вас, ще наблюдават на вас, че вие какво вършите. И когато вие ще проповядвате, когато вие представяте исламското учение пред хора, тогава хора ще гледат на вашите дела и ще гледат към вас, че вие какви сте. И тези хора това няма да гледат, че вие в тази джамия да построите колко жертва сте дали, какво сте правили. Хора ще гледат това, че вашите дела какви са, вашия характер какво е, вашия връзка с Аллах Таала каква е. Вие когато ще да посрещнат хората с вас, каква промяна може да бъде в тях, каква промяна може да бъде, като светския начин, тези хора много са напреднали от вас. Добри характери също на техни са по-добри. Ново нещо ние, ако да дадеме на тях, то тогава това е, че да има жива връзка, силна връзка с Аллах Таала, това да учиме на тях. Това може да казваме на тях, че сега жива религия, само исламска религия е. Ние това може също да казваме, че как може да грижите права за Аллах Таала, права за ибадат. Ние също това може да показваме, че Аллах Таала как слуша нашите молитви. Ние също това може да показваме, че Аллах Таала как говори с своите хора, но тези всички неща да вършиме. Ние трябва да провериме всеки един от нас на себе си. Трябва да има повече от силна връзка, повече от преди силна връзка с Аллах Таала. Трябва да грижиме за нашите молитви, трябва да грижиме за нашия ибадат. Между си трябва да живееме с обичта, любезността. Трябва да показваме от себе си добри неща, които да бъдат по-добри от японски хора. В тях има много добър характер. Те също грижат за човечеството. Те също вършат, когато някой върши добрина с тях. Те също изпълняват исламското учение, че ако някой върши добрина с вас, вие също да правите добрина с тях. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че в тях за това е, че те са добри хора, добри души. За това на тях, на исламското учение да представяме пред тях и да показваме истинското исламско учение, това е много задължително, това е много голяма отговорността. И това, което Аллах Таала е слагал в техния характер, има добрина, тогава ние трябва да използваме тази добрина, че да учиме на тях исламското учение. И затова ние на красота на ислам трябва да показваме на тях.
връзка на Аллах Тала с хора. Трябва да показваме жив пример от нас, затова всеки един Ахмеди, който е жителен в Жопания, и чрез Коран, учението на Корана и чрез примера на Хазрат Мухаммад ﷺ винаги да бъде пред вас и трябва да разберете това. Затова Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, нашия обещания Месия, как ни е водиле, постоянно, многократно трябва да повторите някои неща. Аз ще представям от тях пред вас. Първото нещо, че винаги ние трябва да гледаме това, че Аллах Тала ще пита чрез вашите обещания, че вие сте обещали нещо и Аллах Тала ще пита. И в това време нашия време, който на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам сте правили сме беята, това не е достатъчно, че ние сме правили беят и ние сме станали ахмедици, които са стари ахмедици. Те подновяват своя беят чрез ръцето на халифи, да мислят, че достатъчно е. Обещание, условие на беят изисква от нас нещо и изискването на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е така е обясниле, че това са 10 условия на беята. Ако разумея да казвам, тогава това е, че на всекакъв начин, всекаква ситуация, религия да бъде над света, над всичко. Ние винаги ще опитваме да праваме, че религия трябва да бъде над всичко. Над света. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещание Месия, едно място е казале, че вие гледате, че аз взимам от вас обещание, че религия да бъде над света, над всичко. За това е, че аз да гледам, че който е правиле беят, той какви дела ще върши. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че ако някой религиозно, ако има светска работа, вие много трудите за светска работа и тогава има успеха на вас в тази светска работа, но за религия въобще нямате болка да вършите някаква работа, въобще не опитвате, не трудите, че винаги Аллах да бъде пред вас и вие чрез заповедите на Аллах да прекарате живот и да изпълнявате заповедите на Аллах, Тала въобще не трудите. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казале, аз много се притеснявам, имам голяма болка, че джамата да има голяма промяна. Той е, който е дале обяснение. Той е казале, че каквото аз желая от джамата още не е получило. И това, когато гледам състояние, тогава в моето сърце има това болка. Тази болка, че Аллах казва, че защо ти притесняваш, че тези хора защо не стават праведни. Аз не искам, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, не искам, че като папагал някои думи да повторяте на времето на бед, въобще няма никаква полза. Те трябва да получите знание, защото нужда има от знание, религиозни знания. И как трябва да знание това да има, да опитвате, че да знаете, че как да причиствате на своето сърце, как да вършите добри дела, какви са тези добри дела. И той е казале, истинският целта на бета, че вие в себе си да правите една чиста, свята промяна и да бъдете един съвсем нов човек. Затова всеки един от вас е задължително, че да разбере тази тайна и да прави това промяна в себе си, че да казва, че аз съм съвсем друг човек. Аз не съм предишния, както съм правил бед, аз съм съвсем различен човек, нов човек съм. Това, тези думи Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казали за тези хора, които са получили лична, директно учение и
от Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Ако техното ниво не е било и Хазрат Масия Мауд алейхиссалам гледале в тях слабости, тогава в наше време тези слабости няколко процент повече са станали. И трябва да премахнем тези слабости, няколко процент повече ние трябва да трудиме, тогава ние ще намалиме болката на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Това, което Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, че аз може да получа смърт, когато гледам с състояние на хора, че те защо не вярват, защо не са праведни. Това е болка на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че чуждите защо не вярват. Но тук Хазрат Масия Мауд алейхиссалам за своите хора също притеснява и тъгува, че те защо да не постигнат на тези високи нива, който един вярващ, един праведен човек получава или трябва да постигне. Коран е Крим в такива хора, вярващите хора е казале, че да казвате това, че ние сме приели ислама, ние сме влезнали в система на джамата, ние сме приели ислама, това също вярваме. Приемаме това, че Хазрат Мухаммад салам е хатам ан-набиин, печат на пророци. Ние също приемаме това, че обещания Месия, който Хазрат Мухаммад салаллаху алейхи ва саллям е предсказале, той е дошъл. Ние това приемаме. И ние сме правили бед. Но нашия вяра още не е съвършена. Ние още сме слаби в вярата. За вярата има много голями условия и това трябва да изпълнявате. Например, вярващ човек винаги обича най-вече на Аллах Таала. И да обича на Аллах Таала, това означава, че на всеки светски неща и светски връзки, контакти срещу Аллах да не даде никаква важността. Да изпълнява заповедите на Аллах Таала. Аллах Таала в Корана е казале на няколко пъти, че с вярата да вършите добри дела. Това е условието, че да имате добри дела също. И чрез ситуация трябва да бъдат тези добри дела и винаги да има напред, че да получите удоволствието и радостта на Аллах Таала. И Аллах Таала е казале Аллах Таала е дале заповед на праведните хора, на вярващи хора, на момин хора, че те техния вярващ човек този е, който напредва и поправа на хора. Заради удоволствието на Аллах Таала между си опитват, че да одобрят. Те не създават интриги или раздор. Техните планове или техните думи са за добрина, за човечеството, не за те не вредят на хората. Те говорят, те такива вярващи са, които грижат за хората и които грижат за своите обещания. И те винаги спазват истината, говорят истината и толкова истина говорят, че каквото никаква лъжа не излиза от техната уста срещу своето, ако трябва да бъдат свидетели, тогава срещу своите са свидетели. Те винаги казват истина. Съратниците на Хазрат Мухаммад салам един за друг са показали много прекрасни примери, че за своето богатство, своя къща, своето всичко заради другите мусулмани са жертвали. И още има един знак на праведен човек, че те винаги мислят добро, никога не съмняват, не че тук там слушат и веднага да вярват и в сърцето срещу другия има зависта, омраза. Ако вие само едно нещо, всеки един 100% да изпълнява тази закон, че да не съмнява
И тогава джамата много бързо ще увеличи. Да бъдете добри с... Това е заповед, че да бъдете добри към съпругите. Тук, които са омъжвали с японските жени, всеки един е чрез законите на ислама, ако да бъде добър към японските жени, тогава техните на жена близките ще гледат и те ще... Вие може да проповядвате много лесен начин на тях и след това е, че момин праведните хора един на друг прощават и също момент праведните хора също са скромни. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам в своя една поезия е казале, че да бъдете по-зле от или по-ниско от всеки един друг, да мислите, че аз съм по-нисък от друг, тогава ще получите обичта на Аллах Таала. Да махнете гордостта от себе си, ако искате да бъдете близки на Аллах Таала, тогава да бъдете скромни. Гордостта въобще Аллах Таала не харесва. Хора, които има постове, те също трябва да бъдат скромни. И членовете джамат също трябва да бъдат скромни, да има контрол върху своите нерви и да изпълнявате своето обещание, както преди малко съм казал, че Аллах Таала ще попита от вас за вашите обещания, с кого и с какво се обещали, и ние в нашия време сме правили бед с обещание Месия да разбереме и да изпълняваме и да грижиме за нашия обещание, и тогава това може да бъде тогава, когато ние всякакво добро дело да вършиме на нашия живот чрез заповедите на Аллах да прекараме, нашия живот да върви чрез заповедите на Аллах Таала. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам целта на джамат какво е казале? Чрез това да вървиме. И сега аз по-дълбоко няма да влизам в тези заповеди, безброй заповеди има, но всеки един да оглежда на себе си и да провери на себе си, нема той чрез заповедите на Аллах прекара живота, и нема той на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е правиле бед и той изпълнявали мечта, желание на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам. Нема неговото всяко дело е заради удоволствието на Аллах Таала, заради радостта на Аллах Таала. Поезията, който съм чел на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че бъдете по-ниски от всеки един. Ако всеки един да има това ситуация, тогава ние може да прощаваме един на друг, и тогава ние няма да съмняваме на други хора, и ние ще бъдем здрави плодове за джамата. Затова ние от нас всеки един трябва да разбере болката на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. И тези неща са, които накарат че човек да напредва и да пречиства своето сърце. В между си да създадете обичта и любезността и уважение. Един на друг слабости не търсете. Търсете прекрасни неща от един на друг. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че всеки един от вас, който има интриги, махнете завистта, гордостта, надменността, махнете. И сега е време, че вие да махнете тези ниски слабости и да напредвате в добрите дела. И ако вие ще прекарате живота чрез заповедите на Аллах Таала и вие ще служите на религията на Аллах Таала и ще бъдете слуги на Аллах Таала, тогава Аллах Таала ще премахне вашите всички проблеми и вие ще преуспеете. Хубавите дела, това са, че трябва да разпространявате на религията на Аллах Таала, трябва да проповядвате. Всеки един от нас да проповядва.
Сега, какъв успех ние трябва да трудиме, това е, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, защо Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошъл, защо Аллах е изпратиле, целта на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам идване, това е, че човек да бъде по-близо до Аллах Таала, да има жива и силна връзка между Аллах и между човека. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам затова е да идвале, точно така, че какви права има към човечество, един към друг, трябва да обръщате внимание. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам затова е дошъл, че да изпълнявате права за човечеството, да грижите към човечеството. И това тогава може да избъдне, когато ние съвършени, праведни хора може да бъдеме, за да исламското, прекрасното учение на ислама навсякъде може да постигне. И пак ви казвам, че всеки един от нас трябва да провери на себе си истинския начин. Джамат, Япония е един малък джамат. Ако няколко са такива, които са истини в своето, които не са истини в своето думи и в своето дела, са различни, тогава те действат на цялия джамат. Най-вече младежите и малките деца много действат тези неща, че те може да отдалечават чрез техния този характер, който Япони са близо до Ахмедия джамаат, те отдалечават, че човек говори друго и върши друго. И тези, които японски жени и японски мъже умъчват с ахмедици мъже и жени, те също ще отдалечават от религия. Когато гледат в тях, че говорят друго и правят друго, значи това е много нещо голямо притеснение. Най-голяма отговорността е първо на главен председател Садър джамаат и на мисионер, че той да бъде един баща и в себе си да има чиста промяна и да постоянно да поправи на себе си, да поправи на своите слабости, чрез своя отговорността, пост е голями отговорността и също знание да увеличават, че Аллах Таала ще попита от него. Ако не знае и знание няма, и ако когато има всичко, тогава повече ще бъде отговорен за тези неща. И от членовете на джамата също, всеки един трябва да провери на себе си, че всеки един човек, който пост има, той трябва да провери задължително на себе си, че нема той грижи за своя пост. Дали той създава някакви проблеми в джамата чрез своето дела, чрез своя език. И после има главни на организациите, всеки един трябва да грижи за своя пост и за своето обещание. Аллах Таала ще попита от всеки един, че доколко вие сте грижили за вашия пост и за вашето обещание в събрание, в иджлас, в джалса трябва да има програми за японски език. И те оплакват, че ние нищо не разбираме в иджлас какво правят. Тези жени и мъже, които не разбират японски език, за тях в урду език да има превод. Не че урду програми да има и японски превод да има. Тук трябва обратно да бъде. Всичките иджлас и всичките програми трябва да бъдат в японски език и превод трябва да бъде в урду. Японски ахмедици трябва да бъдат част от вашите програми. Те също трябва от тях също трябва да има речи и те също различни начини трябва да служат, дайте на тех постове отговорности. Както съм казал, че нова джамия ще бъде готова и още ще има, Аллах Таала ще отвори пред вас нови врати за проповеда. И за всеки един ахмеди да бъде като наблюдател, като отговорник,
за да това, който върви да идва, да върви по тези пътища и който търси истината, там всеки един стария Ахмадиец, който знае за Ахмадия джамат, той да бъде готов да води на него и да бъде един добър водач, както преди съм казал аз, че това отговорността, това задължение до тогава не може да бъде, ако всеки един да няма силна връзка и жива връзка с Аллах Таала. И този единия Аллах да не прави молитва и в неговото име ще построите тази джамия. Този единия Аллах, пред него е само този уважаван, който върви по таква, значи да се бои от Аллах Таала, който грижи за ибадат, който грижи за молитви, който върши добри дела и който грижи за човечеството, който грижи за създанието на Аллах Таала и който прави силна връзка между Аллах и между хора. Между си да бъде такъв праведен човек, който да бъде добър пример за хората. Значи всеки Ахмади трябва да припомни, че това не е само отговорността за хора, които има пост. Всяка една жена, мъж, млад и стар трябва да е отговорник, че само да не търси слабостите на хора, които има пост, трябва да провери на себе си и да има силна връзка с единния Аллах, с милостивия Аллах и да бъде истинския слуга на Аллах Таала. И трябва да бъдете бъдете готови да грижите за джамията, който ще построите, вашите жертви. Опитвате, че да бъдат приети при Аллах Таала, че вие да изпълнявате заповедите на Аллах Таала и това тогава може да бъде, когато вие изпълнявате заповедите на Аллах Таала и молите и да бъдете скромни. И както съм казал, че за джамия малко информация ще ви дам. Тази информация, която аз получих, това е стария център няма нужда да 1981 това била една малка къща. Сега джамията е Ал-Ахд 3000 квадратен метър и 60 квадратен метър е вече има покрив, има и къщи, апартаменти и $800,000 са вече платени. $800,000 са вече платени. Това, което искам това да ви казвам, че както съм казал, че ново място да купите, джамаат Ахмадия Япония е дала жертва и слава на Аллах Таала, те са купили нова земя. Малък джамаат е, но много голяма жертва са дали, че такива хора голями суми са дали за земя. Децата са дали на своите джобни пари, жените са дали своя бижута, жертвали са своя бижута и някои продали са на къщите в Пакистан или имота продали са в Пакистан и са дали парите за джамия. Някои жени, стари и сенни, които семейна бижута е било от баба, от прабаба, това са дали за джамията. Жертвали са, значи напреднали са в жертва в своето богатство и
състезавали са между си, Аллах Тала да приеме на техните жертви и Аллах Тала да даде без брой блага и беркети в вашите домове и в вас, както аз съм казал, че вече накрая джимия е вече готова. Ако ще свърши тогава тази джума намаз там, трябваше да правиме, но иншалла Тала. И както съм казал, японски адвокат, той също е казале, че той ако да приеме своето хонорар, той трябваше да приеме 20,000 паунда, но той не е взеле. Това също е милостта на Аллах Тала и това, което трудили са няколко месеца трудили и от това личи, че това, което място са получили за джамия, това е чудо е станало. Едно, че вие, които сте жертвали за своето богатство, но как са получили слава на Аллах Тала, това място, без да мислят Аллах Тала е помогнале и изведнъж Аллах Тала е улесниле цялото положение и в това от вашите труди повечето милостта на Аллах Тала е било с нас, че ние сме получили, че много голямо място сте получили. Такъв място, аз мисля, че преди няколко месеца вие нямаше представа, че вие може да получавате такова място, значи това чрез милостта на Аллах Тала само сме получили и затова това ни накара, че ние да бъдем благодарни на Аллах Тала. И същото аз това искам да казвам, че това блага и беркети, милости, който има върху джамат Ахмадия днес, във всякъде върху джамат Ахмадия, това на враговете на Ахмадия джамат, тези, които големи думи казват, това е отговор от Аллах Тала към техните обвинения и техните обиди. Аллах Тала за джамат Ахмадия, който дарява милости, помощта и подкрепа, Аллах Тала показва чрез своето дела, че враговете са казали на времето на втория халиф, че ние джамат Ахмадия ще изчезне от света, така ще праваме. Тогава втория халиф е казали, че Техрик Джадид да бъде и чрез Техрик Джадид трябва да разпространяваме джамат Ахмадия и тогава джамат е дал жертви от своето богатство и в света джамат Ахмадия, значи истинския ислам е било разпространено. Проповедниците са излезнали в чужбина, джамии са били построени и други помощи за човечеството, болници, училища, университети. И тези хора, които казваха, че ще изчезне от света Кадиян, дали има някой нишан от тях, дали има някой останале. Но джамат Ахмадия, слава на Аллах, в света повече от 200 държави има. Всека година има построежина от джамиите и хиляди хора влизат в джамат Ахмадия. Слава на Аллах Тала, в тази година чрез джамия в джамат Ахмадия Япония Аллах Тала е дариле на едно възнаграждение като джамия, като въобще нямаше никакъв шанс, че да получите, както аз съм ви казал. Затова нашия глава трябва да навежда пред Аллах Тала и да бъдем благодарни на Аллах Тала и истинския ценността да разбереме, че това е, че в себе си да имаме една добра промяна, която да бъде приета при Аллах Тала. Аллах Тала да даде на нас, от нас всеки тази възможност. За Техрик Джадид искам да казвам, че как Аллах Тала дарява милости и блага и беркети на джамат Ахмадия, това също трябва да показваме. Още веднъж аз съм мислила едно нещо, че тези
блага, които Аллах Таала ни е дариле. Случайно Техрике Джадид нова година е почнало в моето пътешествие. Или така да казвам, че моето пътешествие, което било за Австралия и за изходните държави, и Техрике Джадид годината е свършило и слава на Аллах Таала. Ние сме гледали много блага от Аллах Таала. В това пътешествие също аз съм гледал блага на Аллах Таала, които наистина не е било на нашия труд. Това е само милостта на Аллах Таала. Аз някой друг път ще ви разказвам подробности, както съм казал за Техрике Джадид. Пред една година свърши и нова е почнало. И аз исках да ви съобщавам за нова година в моето пътешествие от Япония, да ви казвам, че нова година е почнало за Техрике Джадид. Често, който ви казвам, тогава аз, който 80-та година е почнало аз ви казвам на всички, чрез тези информация, който имам, тези информация, който или рапорт, който съм получил в тази година, 80 от миналата година 600 и половина хиляди е повече от миналата година, но от паунда има много държави, има валута е намалена, затова по-малко се изглежда, но като валута много е голям брой е получено чрез Техрике Джадид. В Пакистан, който позиция е, това е първото място, винаги е първото място. След това втора позиция за Техрике Джадид. Първо място е Германия. Така е, след Пакистан Германия първото място, в Европа, после Америка, Великобритания, Индия, Австралия и арабски две държави, Гана и Швейцария и Германия, слава на Аллах Таала. Те много голямо скок са правили, са скочили 300 хиляди и половина евро повече са увеличили и от Америка 100 хиляди паунда повече са увеличили и Великобритания от Канада 400 хиляди повече са получили и от Германия. Когато чанда увеличават германците, винаги Емир Сахеб, главен председател Германия и техния управителен съвет винаги притесняват, че аз когато съм забравен, че ако ахмадиците там работят, където има алкохол или където има свинско, от тях чанда да не взимате. И тогава те са притеснявали, че нашите чанди да не намаляват. И когато те са притеснили, и тогава няколко стотин хиляди са увеличили и никакво намаление не е било в чандата. И в Техрике Джадид само тази година 300 и половина хиляди паунда те са увеличили. Аллах Таала да даде на тях много беркет. Като самостоятелна чанда Америка е първо, после Швейцария, Юганда, Япония, Великобритания, Германия, Норвегия, Белгия и Канада. И като местна валута, първо място Гана, Германия, Австралия, Пакистан,
Гана, Америка и Пакистан. И в тази година, както съм казал, че повече да обръщате внимание в чанда, че повече хора да участват, 200,000 нови хора са влезнали и 3400,000 хора са вече станали. В африканските държави Найгерия е първото място, Гана е най-първото място, после Найгерия, Буркина Фасо, Танзания, Гамбия, Кения, Сиера-Леон и Уганда. Тези най-вече Сиера-Леон е опитвало после Мали, Буркина Фасо, Бенин, Сенегал, Лайберия и Уганда. Първия офис или първо дъфтър 1261 са. Tehreek Jadid, Pakistan най-голямите джамати. Първо място Лахор, второ място Рабва, третото място Крачи. И освен 10 голями джамати Исламабад, Равалпинди, Мултан, Койта, Шейхупура, Пешавар, Хайдराबाद, Bahawalnagar, Okada и Nawabshah. Тези хора, които са жертвали Сиалкот, Sargoda, Umarkot, Gujranwala, Gujarat, Medin, Narowal, Sangar, Nankana, Sahib Rahim Yar Khan, इतने सार रावनी जमाती. Общо включава в Германия, Хайдельберг, Колен, Кобленц, Драйеш, Мехдиабад и Вайнгартен, Нюзенберг, Нида. И получили са местни джамати Хемберг, Франкфурт, Горсгров, Wiesbaden, Murfelden, Waltrop, Offenbach, Mannheim, Redstadt и Lichtenberg. За Америка Los Angeles, Inland Empire, Silicon Valley, Detroit, Harrisburg, Los Angeles, Columbus, Seattle, Los Angeles, Phoenix. В Великобритания 10 गुलामी जमिया फजल, मस्जिद फजल, वेस्ट हिल, न्यू माल्टन, बोस्टन पार्क, वेंस पार्क, बर्मिंगम и जमिया वेस्ट и बैतुल फतूह, थॉर्टन हीट. И общо 5 региони има в Канада има Peace Village, Calgary, Vancouver, Edmonton, Ottawa, Saskatoon, Lloydminster. इंडिया 10 जमाती केरला и केरला कारीकट हैदराबाद आंध्र प्रदेश केरला कादियान पंजाब कलकत्ता पंजाब कर्नाटक चेन्नई तमिलनाडु и Керала машалла няколко джамати са и много са активни. И 10 и тази година също слава на Аллах Тала в Африка също и от Индия също, от другите места също. Очудваме, че колко как са жертвали своето богатство. Ще има време, че аз ще ви разказвам подробности, иншалла Тала, но сега няма време. В Джамаат Кабабир, арабска държава е това, че те искаха, че от Япония Хазур ще казва и от миналата година да напредваме в нашата жертва
žrtva od bogatstvo i te са напреднали, алхамдулилlah. Арабския държавите, това е най-голямия джамат, Кабабир. По своя начин двойно са платили. Аллах Таала на всички тези хора, които какъвто начин жертват и участват в Техрик Джадид, също Аллах Таала да даде безброй беркет и блага в техните живота и Аллах Таала да даде преда в техната вяра и това само и само жертва да бъде само и само заради удоволствието на Аллах Таала и Аллах да приеме на тях. Амин, сумма амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله